А двуцифрени пак с различни казвам. Двуцифрени. 99 минус 59 плюс 56 минус 66. Отговор. 30. Вярно. Приготви се. 15 плюс 60 минус 25 плюс 40. Отговор. 90. Вярно. Сега бошката отговаря само. Пригответе се. 84 минус 14 минус 50 плюс 25. Отговор. 45. Вярно. Приготви се. 56 плюс 21 минус 27 плюс 45. 95. Вярно. Приготви се. 45 плюс 51 минус 36 плюс 34. 94. Вярно. Приготви се. 65 плюс 12 22 минус 95. Отговор. 4. Вярно. Приготви се. 95 минус 65 плюс 14 минус 34. Айде пак. 95 минус 65 плюс 14 минус 34. Отговор. 10. Вярно. Приготви се. 19 плюс 80 минус 95 плюс 40. Отговор. 44. Вярно. Последна. Приготви се. 71 минус 21 плюс 44 минус 84. 10. Вярно. Браво, Бошка.